Доцент Едуард Маринов от Института за икономически изследвания при Българската академия на науките и преподавател в Нов български университет се присъединява към нас в рубриката Африка в развитие. Днес ще продължим темата за преврата в Нигер и последиците от него с развитието от последната седмица и реакциите в региона и от международната общност. Здравейте, благодаря, че отново се присъединявате към нас. Здравейте! Високо поставен представител на Съединените щати посети Нигер тази седмица в опит да убеди организаторите на преврата да възстановят демократичното управление в страната. Виктория Нюланд, заместник държавен секретар на щатите, каза в понеделник, че е провела откровен и труден разговор с военния лидер Муса Салао Барму и негови приближени. Те са много твърди в позицията си за това как смятат да продължат и това не съответства с Конституцията на Нигер, каза Нюланд пред репортери. Какви са намеренията на хунтата след извършения преврат? Става ли малко по-ясно какво планират от тук нататък? За сега все още нямаме яснота, освен декларираното още в самото начало желание за подобряване на ситуацията с вътрешната сигурност и подобряване на благосъстоянието. Интересно беше, че заместник държавния секретар не беше приета нито от Абдурахман Тиани, нито беше допуснато да се види с президента Базум. Като цяло поредната дипломатическа словалка, която беше, можем да оценим като относително неуспешна, наред с тези от Обединените нации, от регионалната общност на икономическата общност на западноафриканските държави. Така че за сега опитите за дипломатически решения не дават някакъв конкретен резултат. За сега все още не виждаме и някакви реални действия от страна на хунтата, с изключение на това, че вече има действащ назначен от тях министър-председател. Това е бившия министър на финансите. Като заявеното желание беше за продължаване и за една приемственост в политиката по отношение на социално-икономическото развитие на страната. Това обаче в момента става все по-трудно и по-трудно от гледна точка на огромната помощ, която Нигер доскоро получаваше именно за справяне с социално-икономическите проблеми на държавата от западните си партньори, която в момента на практика е спряна. Интересно е, че Съединените щати, които предоставят стотици милиони долари в подкрепа на Нигер в последните години и имат военни бази там, обаче все още не наричат официално ситуацията в Нигер преврат. Защо се въздържат Съединените щати от това и от по-остра критика спрямо хунтата? Всъщност единствената остра критика, която държавният секретар в последните дни многократно повтори, беше, че ситуацията в Нигер е възможност за Русия да се възползва и по-конкретно за силите на Вагнер да се разположат и в Нигер. Като цяло, още от самото начало, държавният секретар беше много предпазлив и много внимателен. Явно се търси възможност и за договаряне с военните, като възможност за запазване на влиянието и на Съединените щати, а и въобще на развитите държави в региона. Това е поне и според мен причината нито Съединените щати, нито Франция, нито Германия все още да са изтеглили военните сили от Нигер. Но само времето ще покаже дали това е правилният ход и дали всъщност една по-заявена, по-твърда позиция в защита на демократичните ценности и човешките права не е била по-правилна. Всъщност очакваме изключително много от срещата на ръководителите на държавите от икономическата общност на западноафриканските държави, защото всъщност на срещата утре трябва да се вземе решение дали ще има военна интервенция и ако има, каква ще бъде тя.
Да, икономическата общност на западноафриканските държави ЕКОВАС заклейми преврата много бързо след неговото случване, наложи санкции на Нигер и също така постави ултиматум за връщане на власт на сваления президент Мохамед Базум, като заплаши, че в противен случай ще се намеси с сила. Но крайният срок на този ултиматум изтече в неделя и не последваха действия от ЕКОВАС. Общността, която е съставена от 15 държави, както споменахте и вие, ще проведе извънредна среща този четвъртък, за да обсъди развитието на кризата. Какво можем да очакваме от тази среща? Какви мерки могат да предприемат регионалните лидери? В събота и неделя в интерес на истината беше проведена среща, и то формална среща на министрите на отбраната на държавите членки на ЕКОВАС, на която са дискутирани различни сценарии. Разбира се, няма публикувани материали от конкретните военни обсъждания. Интересно е, че в момента три от членките на тази общност, освен Нигер, са суспендирани. И това са именно държавите, които заявиха, че ще разглеждат всяка военна намеса в Нигер като посегателство към тяхната национална сигурност и като обявяване на война срещу тях. Това са Мали, Буркина Фасо и Гамбия. Така че и вътре в самата общност съществува разминаване на мненията по отношение на това какво и как трябва да се направи. Най-интересна и може би най-значима и важна е позицията на Нигерия, която представлява горе-долу половината от цялата общност, която властите там се изказват негативно спрямо това, което се случва в Нигер, заклеймяват преврата. Настроени са на думи доста силно позитивно към евентуална военна намеса, но от друга страна, от гледна точка на разположението на армията на Нигерия, всъщност не се предприемат абсолютно никакви мерки. Трябва да отбележим, че ЕКОВАС военните сили на ЕКОВАС имат сериозен опит в участие и дори самостоятелно предотвратяване и намеса при военни преврати, който започва още от самото създаване на тези военни сили. В началото те са били не много, около 2500-3000 човека, но още в годината на създаването са се намесили в войната в Либерия. След което през този век са участвали в 6 мироопазващи военни интервенции в последвали преврати в Кот д'Ивуар, в Либерия, в Гвинея Бисао, в Мали, но не сега, преди 10 години, и за последно в Гамбия през 2017, като ЕКОМОК, силите за военна реакция и мироопазващи действия на ЕКОВАС в момента вече възлизат на между 15 и 20 хиляди човека. Тоест, говорим за един сериозен ресурс. Обикновено този ресурс се включва заедно или с мироопазващи сили на ООН, или с, както да кажем, беше случая в Мали през 2013, с сериозна военна подкрепа от страна на някои от западноевропейските държави. Но предстои да видим какъв сценарии ще изберат, ако изберат сценарии за военна намеса, защото една широкомащабна военна акция би била от една страна много трудна, от друга страна изключително опасна, най-вече от гледна точка на етническия състав на почти всички държави в региона. По-голяма част от населението на почти всички държави в региона е от народността Хауса и всъщност ще воюват срещу своите съплеменници, защото и близо 60% от населението на Нигер е Хауса. В защита на президент, който е избран говоря за Мохамед Базум, който е избран от етническо малцинство и то доста малко, с под 1% на населението.
Така че ще видим. До сега винаги, когато са се намесвали, те са го правили в рамките на специални операции, бързи, много, много точно и много добре насочени удари. Но разбира се, съществува и опцията просто да се продължи с икономическите санкции. От тази гледна точка трябва да споменем и, че това, което се случва в момента, всъщност е много, много тежко за съседите на Нигер. Затова всъщност и Нигерия и Бенин не взимат крайно отношение и не са заявили твърда подкрепа за военна интервенция. Само за Нигерия до сега, вчера излязаха някакви икономически анализи, до сега войната е донесла загуби за над 3 милиарда долара, тъй като с затворените граници всъщност е спрян транссахарския търговски коридор, който е изключително използван от Нигерия за регионална търговия, а и за търговия с Европа. Има ли възможност да се насърчи контрапреврат? Има ли достатъчно енергия и поддръжници вътре в Нигер за такъв? Това обикновено е един от начините, един от най-често използваните начини за решаване на такъв тип кризи в Африка. Бих казал, че да. Тъй като президента Базум беше избран с малко над 50% от гласовете преди 2 години, очевидно в страната има достатъчно хора, които все още вярват в него. Въпросът е обаче какви ще са следващите ходове на хунтата и дали тя ще започне изпълнение на обещанията си. Защото ако видим това, ще видим същата ситуация като в Мали и Буркина Фасо. Все по-голяма подкрепа за настоящото военно управление, защото то решава дългогодишни проблеми на държавите. Въпреки всичко обаче, това всъщност е третия сценарий, ако приемем, че пълномащабна военна акция и специални удари са два от тях. Associated Press цитира свои източници, според които военните в Нигер са се обърнали към руската група Вагнер за подкрепа при евентуално нахлуване на регионалните сили в страната. Как би се отразила намесата на Вагнер в конфликта? Честно казано, не смятам, че Вагнер биха участвали в противопоставяне на официална война. Насякъде в региона те по-скоро спомагат за запазване на вътрешната сигурност и решаване на, макар и по доста брутален начин, но решаване на проблемите с радикални групи като Ал-Кайда и Ислямска държава или воинствените сахарски племена. Не ми се струва вероятно те да вземат позиция и да се намесят при активни международни военни действия, макар че всичко е възможно. Вчера излезе информация, наистина не е потвърдена информацията, че Нигер са поискали помощ от Вагнер и настаняване на Вагнер на тяхна територия, но вчера излезе информация, че Вагнер са пренасочили още 2000 човека в Африка, въпреки че не се казва къде точно. Така че и това е нещо, което предстои да видим. При всички положения на мен ми се струва много вероятно заради успешната намеса на Вагнер най-вече спрямо Ислямска държава и Боко Харам, да видим техни части в Нигер като част от политиката на хунтата за справяне с проблемите с сигурността. Какво се случва с сваления президент Базум в момента? Базум е държан при добри условия, под домашен арест в президентския дворец. Доколкото е известно,
и така, то може и да се види чисто обективно, той има достъп до възможности за комуникация. Онзи ден имаше негова публикация в Washington Post, в която, въпреки че осъжда и предупреждава за опасностите от продължителен военен режим, виждаме, че не е така остро настроен. Разбира се, това може да бъде резултат и от някаква цензура. Интересното е, че в новото правителство, което се сформира в момента, участват доста хора от неговото управление, от назначеното от него правителство, които, както си говорихме и предишния път, всъщност са протежета на предишния президент на Нигер, Исофу. За сега няма опасност за някаква физическа разправа с него и не вярвам и да има такава за бъдеще, тъй като той е силна карта от гледна точка на връзките с Запада и дори няма да се очудя, ако в някакъв момент военната хунта го използва като дипломатически контакт или с държавите от регионалната общност, или с западните големи играчи. Могат ли екстремистките и терористичните групировки в региона да използват нарасналото напрежение в своя полза? Разбира се, че могат. Избухването на една пълномащабна война от моя гледна точка ще доведе до огромни проблеми с сигурността именно в това отношение. И избояването на радикалните групировки, най-вече Ислямска държава, и огромни нови миграционни вълни към Западна Европа, основно насочени. Затова и всички се надяваме да не се стига до пълномащабен конфликт. От друга страна, както вече споменах, виждаме, че другите военни хунти в региона се справят по доста добър, макар и наистина брутален начин с звената на Ислямска държава и Ал-Кайда на своята територия, макар и това да засяга изключително много и невинни хора. Но мисля си, че военното управление всъщност може би, ако не се стигне до по-голям военен конфликт, всъщност може и да доведе до подобряване на ситуацията с радикалните групировки.